Здравейте, приятели! Навсякъде в страната стопаните започнаха да пръскат есенните житни, защото сега през пролета се проявява основното заплевеляване при тези култури. Много е важно пшеницата и ечемика да бъдат защитени и от болести в този момент. Едно комбинирано третиране, хербицид заедно с фунгицид, дава чист старт на културите. Днес ще видим как се справят с опазването на житните в няколко стопанства в Северна и Южна България. Ще чуем мнението на земеделци и агрономи с опит и добри постижения в зърнопроизводството. Димо Димов от село Стоиловойвода, Сливенско, и агрономът на Балея Груп Ивайло Стойков, село Совата, община Свищов. Какво препоръчва Дюпон за този етап от развитието на културите? Чуйте Милен Борисов в предаването след секунди. В землището на село Совата и по-точно в нивите на Балея Груп този ден пръскаха с фунгицида на Дюпон Кредо. Намираме се в землището на село Совата, община Свищов, в производствен участък ечемик на фирма Балея Груп, град Севлиево. В момента извършваме комбинирано третиране на ечемика с хербицид и фунгицид. В комбинацията участват два от нашите продукти. Това са Алай Макс като хербицид, двукомпонентен, мощен и селективен. И най-новият продукт, един продукт от новата серия фунгициди на Дюпон, висша класа фунгициди, а именно Кредо. В случая сме комбинирали Кредо с бампер, продукт на база триазол, тъй като работим нашия продукт на по-ниската доза от 100 мл. Пръскането наложи необичайно меката зима и тя даде предпоставки за преразвиване на посевите, силно братиха, силно сгъстиха, не измръзнаха есенните плевели, ранните пролетни плевели, тръгнаха по-рано от обичайното и това налага по-рано третиране с хербициди и фунгициди. Няколко думи за продуктите, така по-подробно да се спра на тях. Алай Макс като хербицид, мощен, системен, селективен хербицид за борба с широколисни плевели в житни култури. Двукомпонентен е, активни вещества, трибенорон метил и мецлофорон метил. Така, благодарение на отличния синергизъм и взаимодействие между двете активни вещества, имаме бърз инициален ефект и контрол на голям брой широколисни плевели в житни култури. Широкият спектър на плевели, които контролираме, е едно от основните предимства на Алай Макс, но то има и редица други. Като основно негово такова предимство, аз отчитам изключително високата селективност към културата. Бих казал 100% селективност към зърнено-житни. Това го доказва широкия диапазон на приложение на продукта. Продукта може да се прилага от трети лис до пълната поява на флагов лис на културата. И самия факт, че в тази фаза на пшеницата или на ечемика не предявява продукта фитотоксичност към тях, доказва тази 100% селективност. Друго негово предимство, което бих учел, едно добро почвено действие, с което Алай Макс притежава, което така дава по-малък риск за поява на вторично заплевеляване и го прави отличен продукт за приложение през есента. Когато вече вашите посеви още не са сгъстили, не са затворили реда и може да се разчита на доброто почвено действие на продукта за по-дълготрайна защита. Тук искам да отворя една скоба и дебело да подчертая, че продукта няма негативно влияние за следващата култура в сеитбооборота, дори и тя да е рапица. Тук става въпрос за изчистен, балансиран и така добре дозиран мецлофорон метил, който по никакъв начин не нанася вреда на следващата култура в сеитбооборота. Характерно за не само за Алай Макс, но и за всички наши сулфонилурейни хербициди е, че от две години те са в така наречената SX формулация, нова формулация и подобрени гранули, които дават няколко предимства на хербицида, а именно по-бързо и по-добро така разтваряне в работния разтвор, по-бърз инициален ефект и не на последно място стабилност на работния разтвор във времето, което ще рече, че ако се наложи техниката да бъде пребрана с част от разтвора в резервуара по една или друга причина, спокойно този разтвор може да се използва няколко дни, без той да е нарушил своите качества, без утайки, без налепи.
Друго предимство, което бих учел за Алай Макс е, че това е продукт, който работи изключително добре срещу паламида и дори срещу прераснала паламида. Всички ние знаем, че паламидата като кореново издънков плевел така е способна да се развие вторично, да стане едно вторично заплевяване. Алай Макс възпрепятства такова вторично заплевяване, тъй като ефекта към не е много силен. Това, за жалост, не мога да кажа за плевел като лепката. Не, че нямаме контрол, но добре е фермерите да знаят, че ние от Дюпон не препоръчваме внасянето на Алай Макс в полета, където има по-сериозна плътност на този плевел, на лепката, и то особено ако е прераснал. За щастие, Дюпон има решение за такива полета, където лепката е така с по-сериозна плътност и дори е по-напред в вегетация. Ние от Дюпон препоръчваме за употреба Grand Star Super в 4 грама. Там вече ефектът е безкомпромисен. Вторият продукт на Дюпон, с който работим в момента, това е така нашата нова гордост и един фунгицид от много, много висок клас, от така наречената висша класа фунгициди на Дюпон, които в течение на няколко години нашата компания ще предостави на фермерите. Кредо е първият от тях, двукомпонентен фунгицид на база пикоксиструбин и хлоратаунил. Пикоксиструбин е активна съставка, която е изцяло нова за нашата страна. За първа година фермерите ще се убедят в така добрите действия и добрия ефект от това активно вещество. Можем да кажем за него, че се характеризира с изключително силно системно действие и много силна газова фаза. Това всъщност е активната съставка, която дава лечебното действие на кредо като фунгицид, а хлоратаунила е изцяло контактна съставка, т.е. продукта е с лечебно и с контактно действие. Други негови предимства са, че той е много бързо, така добре се разпространява по листната повърхност. И основното, и което така, всички се радваме и предполагаме и фермерите ще открият това предимство, е страхотният физиологичен ефект, който продукта дава върху културата. Приложен в флагов лист, той пряко влияе върху физиологичните качества на зърнено-житните. Повишава устойчивостта на стрес на културите, повишава смукателните способности, усвояването на азота и на водата. Съответно, оттам удължава и фотосинтезата на растенията. Това е характерно за стробиорините като активни вещества. По този начин кредо влияе пряко както на количеството продукция, така и на качеството на зърното. Най-така силно влияе на хектолитровото число, стъкловидността и глутена на пшеницата. Едно от най-важните предимства на кредо като фунгицид е, че той контролира изключително висок брой патогени по зърнено-житни. С регистрация за брашна стамана, ръжди, фузариози и с отличен ефект срещу септориозата, кредо е еталон за този така бич по пшениците напоследък. В случая на полето зад мен с колегата от Балея Груп установихме така наличие на мрежовидна петнистост по ичимика, една така нова болест, нов патоген, който се появи, и заедно с нея така по долните листа се наблюдава и брашна стамана. Гъбни заболявания, с които кредо се справя без проблеми, без компромисно. Няколко думи и за приложението на продукта. Така, с оглед на добрите земеделски практики и степента и плътността на развитие на патогени по зърнено-житни, ние от Дюпон препоръчваме три различни схеми на приложение на кредо. Първата схема е еднократно, заедно с хербицида или при пълната поява на флагов лист в 150 мл. Втората схема е двукратно на 100 мл, по-ниската доза, с хербицида и при появата, начало на поява на флагов лист. И третата схема е с партниращ продукт на база триазол, като ние препоръчваме половината от регистрираната доза на партниращия продукт на база триазол, плюс 100 мл кредо еднократно в фаза Т1 или Т2, т.е. с хербицида или при пълната поява на флагов лист.
В заключение искам да кажа на всички земеделски производители, така, първо да пожелая една успешна кампания и безаварийна по засаждането на пролетниците, благоприятна пролет за всички култури, за да стигнем всички ние, заедно с продуктите на Дюпон, до едно по-модерно, по-печелившо и по-добро земеделие, към което всички ние се стремим. Агрономът Ивайло Стойков не случайно е избрал ефикасните продукти на Дюпон за справяне с проблемните болести в ечемика. Нали, тая пролет в по-селото ечемик, който е зад мене, се наблюдава една нова болест, която до скоро я нямаше, мрежовидни петна, която събуди в цялата гилдия агрономска, може би в нашия район, доста голяма степен на притеснение. И след кратки колебания решихме да се доверим на фирма Дюпон, която познавам още от началото на моя път като агроном. И тия години на работа ни позволяват да се довериме на фирмата, на техните продукти, на качественото обслужване, на добрите консултации. И самата фирма Дюпон изгради един много добър млад екип, който добре се справя. В момента използваме една нова комбинация с най-новия продукт, най-новия фунгицид на фирма Дюпон, Кредо, в комбинация с партниращ продукт Бампер и хербицидът е Алай Макс. Да се надяваме, че нашия избор ще бъде удачен и ще сме, нали, се постарали да правим всичко възможно да се приборим с тия проблеми, които са в културата и да получим добър урожай. Значи тая фунгицидна комбинация, която в момента сме приложили, цели да се справим с тая нова болест за нашия район, мрежовидните петна по ечемика. Също добре нали, комбинацията се справя и срещу башнеца тъмъна и срещу останалите икономически важни болести. А Алай Макса с лекота, мога да кажа, бори плевелния състав тук на това поле, който е представен от СНАП. Има самосевки рапица, има овчарска трубичка, дифмак, велик денче има, което в момента цъфти, родилна трева и някои вече от по-късно пролетните също се показват. Днеска нашето стопанство, село Совата, Камбалия груп, започнахме седбата на Санчолет, а именно един от топ продуктите на фирмата, хибридът PR 64LE25, който е устойчив на, нали, експрес и тая нова технология с голям успех громи почти всички плевели в културата Санчолет. С хербицида експрес, значи фирма Пионер има от дълги години опит на българския пазар. По-старите земеделски производители познават още преди 89-та година, имаше тогава няколко продукта царевица на фирма Пионер. После в ранните години на демокрацията много помогнаха тогавашните продукти на фирмата, за да може българския земеделец да стъпи на краката. Санчогледите бяха на много добро ниво, селекцията постоянно се развива, царевичните хибриди също са едни от най-добрите и това са едни топ продукти, които никога няма да ни подведат, които ще се справят с лошите условия, които се наблюдават напоследък, с липсата на валежи, високите температури и изваждат максимално доброто посредством Aquamax технологиите от площите, които са крайно ограничени. Значи миналата година сяхме царевец, нали, на фирмата, хибрида 37N01, хибрида 36F38. Двата хибрида, нали, изкараха по близо тон добив от декар при оптимална влага, не се налагаше допълнително сушение и много добре използваха, нали, количествата валежи, които пък се случиха, че паднаха в оптималните срокове и по най-добрия начин използваха дайонсите на района и на почвите. Тази година, освен този хибрид, който сме го почнахме днеска,
също ще насеем нови и част от новите продукти на Aquamax с технологията. Ще се довери на един добър продукт, който е доказал вече и е, може би, един от топ продуктите, нали, хибридът N01. И се надявам пак с дружни усилия да изкараме една добра реколта и всички да са доволни. Във Врачанско миналата седмица заедно с Жечо Мурзов заснехме третиране на пшеница с новия хербицид на Байер Буктрил Универсал. Това е системен хербицид срещу широколистни плевели в житни култури, а също в царевица и сурго. Действа срещу широк спектър от плевели, в това число паламида, бутрак, лобода, повитица, самосевки от слънчоглед и рапица. На по-късен етап ще се върнем отново на това поле, за да снимаме ефекта от пръскането. Зърнопроизводителят Димо Димов от село Стоил, войвода Сливенско, отглежда полски култури на 8000 декара. Веднага се личи високия професионализъм на земеделеца. Тук посевите се третират с едни от най-добрите продукти на Байер, защото Димов се убедил в безкомпромисното действие на Прозаро, Секатор, Фуликур, Протеус и други. Защо Прозаро? Фермерът веднага ни обяснява, че много често у нас пръскането започва късно, когато растенията са силно нападнати. Голямата полза от един добър фунгицид е да се предпази растението от заразяване. Много от болестите имат дълъг скрит период на развитие и когато видим появата им, казва Димов, вече е нанесена щета върху растението. Ето защо е важно пшеницата и ечемикът да бъдат защитени още рано на пролет. Прозаро и Секатор. Това е избрал Димо Димов за своите полета. Прозаро е модерен фунгицид, който съдържа трето най-ново поколение триазол. Той има изключително широк спектър на контролираните болести, това число трудните за борба в фузариум и септория. Прозаро оказва позитивно въздействие върху растежа и развитието на растенията, което дава и допълнителен добив. Гарантираното опазване на житните култури през цялата вегетация изисква двукратно, а в по-тежки години и трикратно приложение на този фунгицид. Рано на пролет се прилага в случаите, когато житните култури са силно нападнати от дръшлера. Второто приложение най-добре да се прави в фаза флагов лист, начало на изкласяване. В този момент приложението му гарантира перфектна защита от септория, кафя връжда и брашна стамана. Димо Димов има добър опит от прилагането на секатор. С него той се справя с проблемните широколистни плевели. Секатор е хербицид от групата на сулфонилуреите с напълно системно действие. Той представлява нова и модерна формулация, съдържаща две активни вещества и антидот. Попаднал върху плевелите, препаратът се абсорбира бързо от листата, стопира веднага растежа и ги унищожава напълно до 4 до 6 седмици след пръскане. Тая година при ечемика се налага да се влезе, нали, с по-сериозен фунгицид, който да свърши работа. Миналата година на по-късен етап се наложи третиране с прозаро също в ечемик. А тая година е значително по-рано. В момента се извършва третиране, нали, с фунгицид и хербицид. Фунгицида е прозаро, а хербицид е секатор. Толерантен е към растенията най-вече и хваща и всички така, икономически важни, нали, плевели. Фунгицидът е сравнително нов фунгицид, но е изпробван при мен и добре работи, затова го ползвам. Прозаро съм го ползвал откакто излезе, нали, това прозаро. Върши се работата, за каквото е създаден. В рапичните си посеви Димо Димов третира и тази пролет с системния широкоспектърен фунгицид Фуликур
и с инсектицида Протеус. Фоликурб е системен широкоспектърен фунгицид при овощни култури и рапица. При рапица е ефикасен срещу фомоза и склеротиниоза. Активното вещество е тебуконазол. Първото пролетно приложение е насочено за борба с фомоза и цели да се предотврати прехвърлянето на болестта от листата към основата на развиващото се стебло. В рапица Протеус е най-подходящ за първо пръскане преди цъфтеж срещу възрастните на рапичния цветояд и се използва в доза 45 мл на декар. Да, рапицата, там се извърши третиране, нали, с фунгицид и инсектицид, нали, съответно фоликур и Протеус. Няма пробиви там, така че си ги ползвам. Хеминова България и Румъния. Ефективната растителна защита и торене. Хеминова Дания е една от водещите световни фирми, производители на висококачествени продукти за растителна защита и листни торове. Със свои дъщерни фирми в 23 страни и директно представена в повече от 30 държави по целия свят. Нашите технологии в слънчоглед са добре познати на повечето от вас. Година след година те ви носят сигурност, високи и качествени добиви. Вярваме, че ще ви бъде интересно да чуете мненията на фермери, използвали продуктите на Хеминова при отглеждането на слънчоглед. И нека фактите говорят. При слънчогледа приложихме Бола, Фолиар Екстра и Амалгерол в по-късен етап преди цъфтеж. Болата и фолиара го приложихме по-рано, преди цъфтеж. Последна фаза, която може да се влезе за пръскане. А след това, точно преди цъфтеж, когато почне да излиза питата, сложихме амалгерола. Като цяло сме доволни от продуктите на Хеминова. Голяма гама от предлагани продукти и торове могат да се комбинират изцяло с нуждите на клиента. При слънчогледа, като се започне още от началото, почвам, слага се 300 мл амалгерол на 100, на 1 тон на слънчогледено семе, още първоначално, за да може да получи по-равен старт при поникването, за да може всички семена да има с какво да се хранят първоначално, което като цена излиза почти много ниска цена спрямо другите продукти. А след това вече като подрасне, при първото пръскане, да кажем на втора или трета двойка листа, когато пръскам и с другите препарати, използвам амалгерола, за да може да тръгне слънчогледа по-добре и ако нещо, пак повтарям, ако падне на земята, то не може да не падне, да не се губим и да подобрява свойството на почвата. А вече когато порасне слънчогледа, последното, нали, на последното пръскане преди бутонизация, там вече си използвам КТС-а и болата, която има добро съдържание на бор и оттам спомага за доброто опрашване и добрите добиви, което също дига и маслеността, нали? И съм доста доволен така, защото има видима разлика в самата култура, например при слънчогледа, когато съм напръскал с бола и при това с амалгерол и когато не съм напръскал. При слънчогледа използвахме комбинацията от бол и амалгерол преди цъфтежа. Това оказа много добро влияние, тъй като повиши страшно много маслеността и качество на слънчогледа и също така тази година за пръв път имахме такива високи добиви от слънчоглед, където никъде не бяхме постигали. Хеминова България и Румъния. Ефективната растителна защита и торене. Стопанството на Светла Стоянова от Горна митрополия Плевенско заварваме ритуал за начало на сеитбата. Фермерката е почитател на селекцията на Синджента и този ден започват с първите сеитби на слънчоглед. Растителната защита на Синджента също е на почит тук,
Повече за препаратите на фирмата и ползата от тях ще ви разкажем в следващото ни предаване. Това беше всичко от нас за днес. Гледайте ни с още репортажи от пролетната кампания и на сайта agroinfo.bg, за да видите какво избират за сеитба и растителна защита най-добрите земеделци на България. Ние сме Аспарух Йончев и Таня Николчева. Бъдете здрави и до скоро!